темата в поредния епизод на предаването Без формат е Пътят на война. Най-лесно се разбира през призмата на нинджуцу. Нинджуцу е изкуство, което превръща нормален човек в нинджа. И там целта е постепенно да станеш нула. Тоест на най-високо ниво нинджа е абсолютно нула. Тоест него няма само. Там няма его. И всичко, което се случва, ти си абсолютно чисто проявление на този естествен ред в природата. И затова реално би могъл да действаш без оставаш следи. Тоест нищо не се бие с тебе в пространство, няма съпротива. Гостува Ивайло Димитров. Гледайте Без формат този четвъртък от 18:30 по ETV.